Има един момент, точно преди началото. Всичко е тихо. Светлините са угасени. Сякаш всичко е замряло. Сякаш светът е спрял. Чуваш само дишането си и сърцето ти как бие. В тази тишина още няма решение. Няма посока, няма план. Но точно там се ражда идеята. Създадох жива среща, която се казва преди началото. Ако усещаш, че си точно в такъв момент, линкът е под видеото.